Здравейте хора, съм Крис БГ. Днес ще направя ревю на новата ми книга. Нещата, на които не ни учат в училище. За малко ще направя пауза. След една секунда ще дойда. И така, върнах се. Тази книга е написал Емил Конрад. След това е крайната книга. Няма продължението. Ето, значи, на издателството Малко брат Егмонт струва 10,90, близко 100 лева, 10 лева. Ето снимки на Емил Конрад. Има някои илюстрации, например като тази. Много готини. Понякога има в началото букви в изречението. Ето, например, чакайте, има хубави букви. И тук са главите. Състезание, лъжа, история, празен, наркотици, оценки, страх, такси, щастие, очаквания, смърт, любов и край. Книгата има 119 страници, то си пише. Винаги, когато започва нова глава, започва с такива интересни букви. Например, това е О. Да. И това е от новата книга. Може да ще купите от всякаква книжарница. Хубава е. И чао от мен, това беше, аз съм Крис. Ако ви харесват клиповете, абонирайте се и харесайте клипа. От мен това беше, чао!